Здравейте хора, в днешното видео ще играем матва от 21 драфт. Нека да започваме. Формацията, с която ще играем е 4-3-2-1. Перфектно. Надявам се да ни пусне добри играчи. Нашият капитан ще се казва Нойер 9-8. Централният нападател ще се казва Ферминио. Айде, ще бъде... Не, ще бъде Луис Суарес. Роналдо 9-9. Леле, мале. Без Меси 9-8. Мале, леле. Не знам какво става. Тук ще взем Иниеста. Ще взем тук Иниеста. Томас Партей. Имаме Томас Партей. Ще взема Томас Партей за кемстрито. Таглафико. Добре. Валенсия. От Валенсия ще бъде този. Добре. Тук имаме от Република Конго, Румъния, Бразилия, Марокко. Тук никой няма ни върши работа. Добре. Ще избера Самба. Тук имаме Валенсия, Кимих. Ето така ще бъде добре. Нека да видя резервния вратар, кой ще е. Не. Това е добре, тук ще изберем Пол Погба. Ще ни трябва Фернандеш, Бруно. За какво ни е? Другба, Де Йонг. Другба 8-9. Погба. Добре, все пак ще взем Погба. По този начин. Дига кемстрито плюс 6. Знам, че е слаб нападател, но много какво да направя. Мисля тук да слова по-високо рейтнат. Ще съм Погба. Лаказет не пуска. Гюндоган, Лемър. Не знам кой да избера, но ще избера тук Гюндоган. Дани Алвеш. Дани Алвеш. Браво, тук че ни пусне Дани Алвеш. Иско. Леле, Иско, мале. Ама не може, бе, не може Роналдо. Не може Роналдо 9-9 да е на скамейката. Ама защо Роналдо 9-9 ще е на скамейката? Мога да правим ето така. С Роналдо 9-9. Който няма си играе на позицията. Но Роналдо 9-9. Това ли са всички резерви? Това са добре. Тук вземаме тук сетая. Не може да сменим Нойер, който е 9-8. Но това изцяло ще променя. Добре, няма да промени кемстрито. Ще го промени по-долу. Добре. Пускани тук от Барселона. Плюс 3 кемстри. Серхио Рамос. Умтити или Бареси. Може би Рамос или пък ще вземем Умтити. Дига кемстрито плюс 3.
Дена Марадона 9-7. Леле. Меси, мисля, че играе на... Този ляв бек трябва да махнем. Робин. Ето го Златния. Златния Ибрахимович. Обаче той няма да играе. Така сваля минус 6 кемстри. Последния защитник. Последният играч ще бъде Рафаел Варан от Реал Мадрид. И така, единствените ни 9-7 кемстри. Добре, Варан ще цъка така. Като Варан ще игра като ляв бек. Моля, вижте какъв отбор. Свободно име, между другото, това е най-хубавият отбор, който съм построил на Матфо 21. Само ме яд, че Роналдо... не, всъщност Роналдо 9-9 ще играе. Иску 9-5, който няма да играе за съжаление. Но ето това е днескашният отбор. Вижте само какви избори имаме. Просто гледайте ни скамейката. Вижте ни просто каква е скамейката. Добре, тук ще... Вижте. Просто като цяло работата е много добре. Само Нор 98, който не играе на Кемстри, на това. И хора, ако ви е харесал днескашният драфт, наистина на мен адски много ми харесаха изборите, които ми се паднаха. Роналдо 9-9, Меси 9-8, Марадона 9-7, какви избори просто. Дани Алвеш 9-2, уникално. Заправихме също така Нор 9-8 и се надявам да ви хареса от днешното видео. Така че от мен, чао!